да хванат този страхотен букет, само да ви кажа, която от вас хвали букета, да знаете, тя е следващата булка. И знаете си реда, знаете си гостите, мястото, отнесали си, знаете. Вики да проверим твоите приятелки дали могат да броят по 3. Момичета, само не искам да се биете. Айде броим до 3. 1, 2, 3. Едно цвет се дръпна, но няма проблеми. Целият букет си е в центъра на нашата булка, затова не се притеснявайте. Най-преди на двете кандидати дами искам да ти кажа, май много им се жени. Много им се жени. Добре. Айде това първи момичета, тя обаче не ми чува. 1, 2, 3. Така се нетърпелива дама, обаче където си знаем къде да отиде. Може ли само да ми кажеш как се казваш? Как се казваш щастливката? Надя, Симона. Симонка, само ще ви кажа, 40 дена ще дойда да си взема това, което